Емблематичният надпис на Холивуд се е възпоменил в огромните пожари, които обхванаха Лос Анджелис. Това гласят множество публикации в социални мрежи като X, Facebook и Instagram, но истина ли е това? Покрай спепеляващите пожари в Лос Анджелис се появиха множество постове, които твърдят, че огромният надпис на Холивуд е обхванат в пламъци. Така, например, това видео в YouTube, което има над 2 милиона гледания, използва кадри, показващи горящите хълмове около надписа. Видеото, заглавено "Нов пожар в Холивуд Хилс", е публикувано на 8 януари, създавайки илюзията, че е възникнал пожар около надписа. Действителност обаче на 8 януари, както и дните след това, най-близкият до района пожар е бил напълно овладян от пожарникарите. Стана ми интересно дали по темата вече няма и други проверки. Попаднах на платформите Full Facts и PolitiFacts, които определят видеото като фалшиво и генерирано чрез изкуствен интелект. За да направя и по-дълбока проверка, разгледах канала, който публикува видеото Грами Сами 1. Първо, в описанието потребителите са поканени да направят дарение чрез PayPal, което не вдъхва особено доверие към страницата. Освен това, други видеа на канала, като това, което показва гигантска вълна, заливаща круизен кораб, или торнадо на върха на хълма, на който е именно надписът Холивуд, очевидно са създадени чрез изкуствен интелект. След като установихме, че няма активен пожар в района на знака, както и че видеото, както много други от същия канал, е направено чрез изкуствен интелект, можем да заключим, че твърдението, че знакът Холивуд се е запалил, е невярно.